Добро утро! Добро утро, Шишо! Какъв ти е плана за днес? Трябва да разчистим тук. Смятам да направя айпейката. Е, сега тъмън измерих едни шпилки метални. И да разчистваме, после ще боядисваме. Така. Еми, това е. В смисъл не знам, защото всичко е така. Да, трябва да се оправят нещата. Така, завъртам камерата. Това е моето прекрасно шишенце. Защо си толкова щастлива? Защото откъснахме първите домати. Я да видиме. Тарам! Това е първата кошница. Видеото вече как сме ги откъснали го има в канала. Тук е една огромна, огромна тиква. Краставички. Чушки има тук. Ето това е нашата продукция. Ето. Доматенци, моматенци. Така. Обаче всичко не е само градина. Трябва малко и върху моите проекти да се съсредоточим. Връщам. Ето така изглежда навеса все още. Носиме някакви неща. Там Каля е изкарала столовете, които ще се опитаме днес да ги боядисаме или утре. Ето тук имаме пръчките, които са дъгите от градината. Сега взимал съм хартиено тиксо и ще ги вържиме. Ето, вързали сме ги с помощта на хартиено тиксо. Само, че искам да ви покажа нещо. На много места се вижда, сега пък тук не го виждам, но и тези, които са избледняли много, се вижда отблизо как са напукани. Което пак говори, че когато си купиш нещо ефтино, после винаги ти излиза скъпо. Но спасиха положението, някакво си кривим душата. Аз лично съм скептичен, че ще може да ги ползваме другата година. Въпреки, че бяха супер ефтините, затова са ефтини, защото до година пак да си купиш. Но това с губенето на времето, докато си купиш, за мен е голям проблем, така че до година, ако се наложи да си купуваме, ще си купим малко по... Арматурка. Да, арматурка май най-добре. Даже аз си мисля, че и в тези, ако са навре арматурка... Пак се щупят. Ами да. Арматурката си е изпипана, си е изпитано нещо още от едно време. Но няма как за 4 стотинки да си купиш 2 метра и половина арматурка. Така че по-добре малко повече пари, но какво е това? Какво си купихме последно? А купихме си кантар. Да. И сега, понеже те бяха дали ваучер за 20 лева отстъпка в Технополис, са сложили 10 лева в Практикер и двата важат при покупка над 100 лева. Така че за Практикер най-вероятно ще го оставим, защото... Е, не остави ги и двата сега, нали? Еми да. Не се знае. Да. Какво ще ни хрумне след малко? Окей. Okay. Имаме още месец и половина до тогава, така че. Да. Та, отиваме да ги прибереме и всяко нещо да си влиза по местата. Сега това нещо трябва да го прибереме някъде, където няма да го вали слънцето. Колко за ко? Да го вали слънцето, боже. Да го пече слънцето, защото, както казах, че най-вероятно не са UV защитени. Така че, или в компостера, или в бараките. Така. Малко по-късно, горе-долу 3 часа. Тук направихме това разместване. Разкарахме всичко от тук. Тук ще бъде вече така. Защото от тук вече много неща се отидоха по местата. Тук ще го оставим това гардеробче, защото то си върши работа. Ето така. И къде отиде примерно хладилникът от тук? Сега ще ви покажа. Тарам! Където си му е мястото. В лятната кухничка ще си имаме вече хладилниче. Кали го забърсва. Искам да покажа нещо. Покажи. Ела от тази страна, защото тук е по-мръсно, да покажа. Така, това е препарата, който сте го видяли, че съм го купила. Насано, Forte Plus. Гледайте сега какво става. Аз това нещо го бях купил много отдавна, бе. Не, значи не ги изхарчили. Тук от мачките. Стига де. Така. И гледайте си. Така. Не трябва ли малко така да го разпениш? И аз като го разпеня и той направо пада. Ето. Чисти ли са хубаво? Да. Да. И сега този хладилник, тук знаете, че си доизживява живота. Той ни е подарък от бащата на Мишо. Да. Това там мачките са го направили. Е, да. Обаче виж. Ну да. Светва. Малко трябва да го доукрепя долу, как съм го направил.
Ето така. О, ще го укрепиме. Горе-долу си е нивелиран. Та, това тук, хладилничето, мивчицата, сега ще монтирам и газовите котлони. И ще превърнем работилницата в кухня. Евентуално ще... Такова. Ще? Ще сготвя боб до вечера. Тук ли? Да, човек, вътре, ако сготвя боб, ще трябва да умрем после. Да, да. Тук ще го готвиме. Водата тук е топла между другото. Добре. Ай, не знам, хората дали забелязаха, този препарат, който го показах на безмислител, се работи само с ръкавици. Защото енче хубавия маникюр пада заедно с мръсотията. Това е важно да се каже. Да. Добре. Еми, да, продължаваме. Ще видим докъде ще стигнем и така. Така, сега аз с помощта на ето тази джаджа тук, която е на винтоверта, трябва да изкуря теслмарини, за да може ги боядисаме и след което да сложим палетата и да боядисаме и тях. Не знам дали е това последователността. Предполагам, защото изглежда така най-безопасно. Та сега се захващам да шкуря ламарините, защото където има ръжда и самата боя стара се е надигнала, след като ние боядисаме има по-голям шанс да падне. Затова сега минавам, шкуря и момчетата след това ще боядисват с един пистолет, който го показахме в няколко видеа по-назад. Така че ако искате, може да се върнете да видите какво сме си купили от селската железария. Продължаваме с почистването. Имах намерение тези всичките неща да ги изгоря, обаче няма изгаряне. Сега, Кали се е захванала тук с някакви неща. Тя трябва, вероятно трябва да ви обясня какво точно прави. Обаче, навън кацка жега, тя си легна. Сега с Миро ще наклюцаме тези дървета, ще ги хвърлиме там, после тя ще ви обясни къде ще ги нареди. Ето там. Ще се наредят. 20 минути по-късно, нарязани са и сега трябва да ги изхвърлям ето там. Тука е така, тука е така. Добре, само да те питам. Спиваш? Нещо променя ли си? Да, по-добре ли си? Ма аз не го правя умишлено, бе, човек. Казваш, който иска да правя, аз лягам да спя. Да. Жена ми, мой някой да умира, ама аз лягам и спя. И тук е така. Нали, тези даже днеска в почивката с Миро, докато пихме кафе, ги нарязахме. Тук виждам, че Кали ги е поизхвърлила. Немек ми помага. Тук е така. Тук е така. Тези неща са за изхвърляне. Всичко е подготвено скоро да станат нещата райски, но все още не са станали. Желание, възможност имаме време. Еми не е смисъл, гледай. Навеса човек, лампичките... Нали, тук вече направихме, преместихме хладилник, тук направихме кухня, мивка, газови котлони, всичко работи. Ето му и мене. И скоро ще се оправят нещата, ще се наредят, всичко стане много яко. Кога? Добро утро, няколко дни по-късно. Добро утро. Станали сме в 8, ще закусим. Диня. И сега на времето, преди да се отреже капачето на динята, ще играехме на една игра да познаем какъв е цвета. Ти игра ли си на такава игра? Да, но тогава имаше различни дини, сега всички са червени. Ами, ай, види. Е, аз мисля, че е червена. Какви са плановете днес? Да боядисаме. Ще успеем ли? Божа работа. Червена! Еми, червена, кова да е? Червена диничка. Какво ще боядисаме? Ще боядисаме палетата, и ламарините, и столовете. И стълбата. И стълбата, да. Ако не ни свърши павър, преди да започнем. Да. Очаквайте малко по-късно резултатчета. Първо да хапнем. Да. Искаш да опиташ? Не. Много е хубаво. Да.
Браво. Аз избирам дините, така че да имат големи дупета. По това ли се познава? Учили съм, че такава е женска и трябва да е сладка, не знам. Ага. Добре ти се е получил този път. Въпреки, че съм те виждал и да удреш на камък. Ти сега пък всичко да си кажеш. Всичко казвам аз. Добре. Айде, затваряй, за да ядем и да действаме. Айде. Слънцето напича вече. Да, да. Цял ден бойдисване. Ето къде стигнахме. Събота вечер, часът е 7. Ние се сетихме, че не сме яли и отиваме къде? Да ядем. Да ядем някъде. Айде, любов моя. Да, ще заключа. Аз даже не мога да говоря. Да. Много си щастлива нещо. Да, стигам да ям. Ау, на скъпото. Да. Часът е 8. Аз съм мега доволен. Излезнахме от бриколаж. Изхарчихме само 20 кинта. Така, купили сме с тези шпилки да направим една пейка. Една пликче с гайчици. Хапнали сме, т.е. вече с нас може да се говори. И сега отиваме до Икея, си купим една обувалка и газ към гората да боядисваме. Да, между другото в Икея са най-яките обувалки. Преди бяха по лев 52, нещо такова, сега сигурно са 3-4-5. Е, 5 лева ли? Сигурно не знам. Добре, отиваме набързо да проверим колко струва и газ към гората да боядисваме, дано пистолета да не е засъхнал. Ако е засъхнал, ще го отворим. Е, ще го почистим. Да. Хайде. Така, спестихме още малко пари, магазинът е затворен, няма да си купим обувалка. Мамка му. Прибираме се да боядисваме. Котките да не го изядат. О, да, ще го изядат. Вземи го с нас, аз ще го държа. Дай. Ето го малкото фъстъчи. Да. Тук почти сме готови, приятели. На Сиянчето ще откъсниме сега чушчица. А, Сиянка? Да. Чушка ще хапнеме ли? Да. Добре. Харесва ли ти, Нино? Не, какви чушки имате, хора. Айде, късай. Коя да откъсна? Чакай, не дърпай така. Чакай да видим. Е, тази ще откъсна. Е, тази най-много харесва. Аз съм виждал много чушки. Бах ти яката чушка. Вие ядете ли те чушки? Домашна чушка с сиренце най-добро. Да. Ето го сиренцето. Право може да скалъпваш нещата. Ето, тикичка за теб. Штрак. Може ти кажеш? Ето, на село най-хубаво да седе. Всичко е домашно. Супер. А тук видяхте ли хора? Леле, хора, си сте един мост. Да, как те изравнили? Не, без хора. Тук помните ли, че беше гора? Мале, тук е направо футболни игрища, брат. Жестоко. Много работа сте постигнали. Остава да има време само за топка. Направо страшно много работа сте свършили, брат. Много големи домати има къде, а? Хора, бях забрал домашна чушка, аромата с сирене, просто това е най-доброто. Няма малка, това е нейната чушка. Айде ям! Това ти много зърнича покъсна. Айде, капа. Иска ли сирене? Да. Хора, кажеш на Кали и на Диго. Видя, сповядай, да ти е сладко. Хайде да ходим. Оп, оп! Нито чушката, нито сирената. Браво! Как ни чушката да кажеш? Вижте как го направи оценка. Сиренце е вътре в чушчицата. Знаеш колко е вкусно? Ай, ходим долу при дома. Айде, айде да отиваме. Айде, да видим дома. Ти чушка искаш ли? Искам. Добре. Ето и ние да покажем нашия домат. Днеска имаме гости. Нямаме. И да покажем. Абе, Шишо, аз показвам, ти взема домата. Дай да покажа. Няма Сиана. Сиана, хубави ли са нашите домати? Я гри стати и кажи сега, хубав ли е? Да. Да.
О, супер. Вадя мастиката. Няма ли да работим повече? Днеска е неделя. Еми, ние работим, ето, само да покажем. Уу, къде е, бе? Ето, правиме си оградка. Добре дошли в месец септември. Направихме една доста дълга пауза от заснемането на видеото до показването му пред всички зрители на канала. Междувременно сме загубили немалко файлове, които се опитвахме да ги намерим, но без резултат. Затова няма да имате възможност да видите как Дидо и нашия съсед Нино сложиха оградата от палети, как преди това ние с Дидо ги боядисахме и като цяло сагата около оградата в релакс зона. В момента не снимаме в релакс зоната, защото може би чувате вали септемврийски дъжд, след като 3 месеца беше адска жега. Е време за напоителен дъжд, за да може всички запаси за вода да бъдат попълнени. Това са реки, язовири, езера, кладенци, сондажи, герани, всичко, за да нямаме проблеми през зимата. Също така, днес е и кръстов ден, така че честит празник на всички, които празнуват. И да пожелаем на учениците една успешна учебна година, която започва от понеделник. Освен това, да им пожелаем да им върви по вода, както по принцип се случва през месец септември. Аз лично не си спомням година, в която да съм започвала училище и на 15-ти да не е валяло. Това е така, толкова по тази тема. Също така искам да ви кажа, че ако искате да ни подкрепите по някакъв начин, може да го направите, като използвате два бутона. Единият бутон е бутонът Благодаря, а другия бутон е Станете член. От втория бутон са се възползвали вече много хора, за които ние сме приготвили допълнително видеосъдържание с ремонтите по къщата. Там също много изоставаме, но почти сме изчистили видеята с дренажа. А сега да благодарим и на всички, които са членове на канала, съответно последователи и привърженици. Към днешна дата, 14 септември, това са Георги Вълчанов, Снежанка Александрова, Цветана Йотова, Марио, Нина Василева, Гита, Марина Ливия Айди, Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Санде Туцолов, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, Каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, Диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Ако сметнете за интересно и полезно да видите какво точно се случва по къщата, може да се присъедините и вие към членовете на канала. Вече има над 40 видеоклипа, които са с продължителност някой над 1 час. Детайлно изпълнение на всичко, което е показано до този момент. Тепърва ще се видят много други подобрения. Няма да издавам повече. И преди да сложа край на видеото, както традицията подобява... Най-интересното остава за накрая. Кога? А именно, честит рожден ден на Миро, нашият майстор, най-добрият майстор, както и всички вие ви забелязахте. Да му пожелаем да бъде здрав, щастлив, да има по-малко работа,
и повече пари за по-малко работа, както ми пожелах и лично вчера, на петък 13-ти. Интересен ден е избрал да се появи. Нека следващите 30 бъдат по-успешни за него. А ние, до вечера, когато пуснем и когато вие гледате това видео, ще сме се събрали да отпразнуваме неговия рожден ден. А вие през това време може да отидете долу в коментарите и да отправите вашите пожелания към него, защото забелязахме, че ви харесва това, което той прави. И то няма как да не ви харесва, защото той е перфектен. Чао и до следващото видео, което се надяваме да бъде съвсем скоро. Чао!